Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще направим нещо, което не сме правили до този момент, а именно криница в GTA, като правилата ще ги разберете по време на клипа. Също така, ако този клип ви хареса и искате още, щупете след това тежко лайк бутончето, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка, за да може да знам, че искате още от това. И разбира се, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И още две важни неща, които искам да добавя. В понеделник ще може да гледате как BuyMonster се крие в неговия канал. Това ще бъде нещо като предизвикателство на различни карти. Като разбира се, днес бяхме в гангстерския квартал и аз се криех. В понеделник ще може да гледате как търсим него, което аз няма да го кача, а ще си бъде в неговия канал. И е съвсем отделно от това, което ще видите днес. И другото, което е... Повечето българи избягват да правят такива неща, защото като видят нещо, просто го правят на български и много често не споменават откъде са го видяли или просто си присвояват идеята, но не. Тази криница е по идея на един английски ютубър Failrace, така че ако искате да погледнете канала му, може да го откриете долу в описанието. А сега вече да започваме. Така, няма да въртя спори. Алекс го захапа! Няколко секунди. Той вече се приготви. Окей, Алекс, може да въртиш. Да. Точно го гледа. Айде, върти, върти. Пудане ти е колата, пудане ти е колата. Аз искам колата дрехи, за мен. Дрехи. Даре му колата, не му даре не, колата. Не, за малко. Дрехи. Дрехи. Ванга Фокс. Ванга Фокс. Айде, добре, който стоя сега? Ние сме си на опашка застанали. Фокс, за жал, аз съм трети. Не, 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 аз съм трети. Не се предрежди на опашка. Не, аз съм. Айде, Коце, знам, че ти искаш колата. Какво прави бе, брат? Къде се бута при тия жили? Бъгна! Искам! Той спечели колата! Не! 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 Сега съм аз, мерси много. Сетъл съм, Фокс, не си ти. А, така. Не, кама! Не, ес. Предредих го, супер. Монстър е! Кола за мен. Не, само ако вземеш кола, ще се самоубия, казвам ти. Ето, кола ми даде. Не, е, почти. Не. Клоутинг, добре, че не бях чрез. О, за новите дрехи за криене. Давай, Фокс! Аз съм аз взема. Така. Гледате ли колата? За първи път ще взема кола. Няма да вземеш кола. Не мисля. Няма да вземеш кола. Формулата е моя, казвам ти. Ето, идва! Идва! Ааа, да, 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 добре. Айде! Така! Мастил вземе колата. Еми, никой няма взе до сега! И ти няма ли я вземеш също? Айде! Замина. Брат, това ме разбира! Промоцията, тък му сега ще пазарувам. Който можеш да вземеш някога. Аз винаги взимам най-големите бокуци. Окей, хора, нека да започваме да го търсим. Монстъре, нека обясним правилата. Така, първо, всичките играчи, които търсят или дори аз, с който се крия, сме с изгасени карти, така че да не се виждаме. Също така, хора, и това ще бъде района, в който ще имам право да се крия и нямам право да излизам извън него или да отивам на релсите или някъде върху моста и така нататък. За да бъде по-трудно, ще се преоблека и ще се сменя прическата без те да ме виждат. И... за да спечелят, трябва да ме убият. Какво време ще си дадем, тъй като района е малък и хората, които търсят, са много? 15 минути? Не, 20. Не, повече. Добре, слушай, 20 за спечелване и до откриване. Другото, което нямаме право на автоматични помпи, райфали, каквото и да било... Чакай, аз ще покажа, демонстрирам. Така, ето това е. Пистолет. Да, това е пистолет. И... мерси, монстре! Брат, извиняй. О, пари, пари. Отмахни се от парите му веднага, бе, брат. Мой сме. А, да, друго много важно правило. Няма право да се стреля от кола, трябва да си на пътя. Това е най-важното правило. Чакам да стои да кажи кога е готов. Чай, гони ме полиция! Викни лесно. Мене, чакай, какво става за стъпно? Гони ме правило. Брат! Защото някой път, като те видят с открадната кола, те гонят. Ако си много близо до тях. Познай, Лестър не ми вдига! Брат, Лестър не ми вдига! Коцака го гони полицей, коцака ще умре. Брат, останови! Да си ям! Добре, готови ли сте?
Така, 3, 2, 1, газ! Има. Мърди коце. Васил обаче знае аз откъде ще дойда. Брат! Опа. Тъпото NPC ми удра колата! Търсете удра на колата. Аз бърках на края трафала. Сега трябва да заобикалям 2 години. Е, аз отих за Совия 2, аз скучах за викта на там. Ама не съм да не казвам. Аз забрах къде дойдох. Има един начин да разбереш нещо много добро. Аз съм хъм, това е най-лесен начин. Брат, това е бахти късмета! А не мислиш? Да! Ще има толкова много панцата, бе! Аз не виждам панцата. Аз се внимавам повече. Полиция! Така, викам. Имаш баунти от 7000. Дано Лестър ми вдигне. Добре, вдигна ми! Вдигна ми, окей. Брат, не мога повярвам! Смених 3 коли вече! Кой е 100 тир? Кой е стира? Направо нямам думи. Какво свири, начало? Даже. Минута и 25. То сега е светло, обаче всичко се вижда. Бял автомобил. Аз. Добре. Кой е бял? Да, който ще е. Васил, между другото, ще се навърта около главния гараж, между другото. Колко от вас са с червени коли? Нито един. Нула. А, значи NPC-та така от като ненормални. Да. Виждава ли същи камион за трети път? Ами, те са много камионите, между другото. Сериозно? Брат! Пахти! Пахти бързията! Не мога да повярвам! Кой е това? Кой бяга в момента? Мостър е? Не съм аз. Так. Infinity, Steve Infinity. Моля. Не ми казвай колата, ако ме видиш, но не съм аз. Не съм. Брат! Алекс, ти ли сте за да проверяваш камиона, бе? Да. Бах ти вързаря, брат! Помислих, че идваш за мен! Майко, ми изкара ми акъва! С такъв... Слиза с пистолет, брат, аз се паникьосах! Аз стара особено не сега с пистолет, така се издават. Опа, видях кола странна. Аз стара особено... Кой е с бял автомобил? Който е с бял автомобил? Брат, тук що ще ме сгази NPC, нямам думи. Значи без колата, Си страто ми хвърчи. Аз. Не знам защо. Аз тръгвам след теб. Здрасти. 3 минути и половина и вече се препотих 100 пъти, брат. Защо този камион е във въздуха и левитира? Той в някоя кола, която не се забелязва лесно. Напротив. Бях с много забележима кола, май. Не знам. Аз не знам някъде явно бил около този камион, ама не знам кой беше аз. Брат, сериозно ли не ме видя? Не, аз видях. Ти сериозно ли не ме видя? Алекс, в кой регион го намери? Ето, отдавна се махна. Той се е махнал нам отдавна. Е, да, в кой регион го намери? Аз си смених превозно. А, много страх, ело. Аз се стреснах и си към къв е този нарушител, бе. Брат, ужас. Това беше напечено. Аз си смених и превозно. Аз, така това, където погледна някакъв китаец вътре. Здрасти, Василе. А? Това не е възможно. Не, гангстери! Кирвах на срещното и си кола. За втори път. Това съм аз. Добре. А Тира? Аз съм Тира. А сивата кола? Сивата кола е блъстах. Този ми е много интересен в този план.
Бан, окей, стак стак. Не. Бан, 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 бан. Не бе, не бе, просто... Брат! Сате някакъв зубър тук се чува. Да, същото и аз видях някакъв китай се случва в колена. Да, и аз видях. Казих някакъв. Брат, аз седя за грешки в карането, е, не прави грешки никъде от брат, после някакъв нали? Не, при мен правя грешки, обаче всичко саботва. Аз да това нямам. Бе, искам го бъсне. Аз си му глеждам лицата, не мога да видя нищо, което да ми прилича на плеер. Ай, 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 кой от вас? Так? Никой. Okay. Не, това не е човек. Това не е човек. Кой от червена кола? Кой от червена кола? Аз съм червената, аз съм червената! Кой е то, бе? Кой е черна кола? Кой е черна кола? Видях черна кола. Кой е черна кола? Аз. Ама не знам... Казвайте от полутрана. Кой е сто тир? Кой е стир? Аз. Не знам, Алекс гази половината стълбове, брат, и какво ли не. Пак е генгстър, бе, припозагнат съм в момента. А, куче, извинявай. Аз бях това. Куцак, оглеждай този регион тук. 6 минути! Ще те убия. Не се притесняй. Аз ще ме убиеш. Алекс, къде тръга? Не блъскай другите тирове, бе. Той Алекс, с този тир много ме притеснява. Добре, Васе, кажи ми, поне виждаш ли Алекс? Видях го преди малко. Ама как? А, Не, е направил обратен, тази кола направил обратен пред мен. Аз бях, аз съм пред обратен. Аз съм това, не ме гони ми брат. Не ли помниш колата? Не, аз помня. Буквално аз съм с единствената кола в квартала такава. Няма друг човек от моята. Това го запомни Алекс, няма друга такава кола. Аз сега да те знам. Монстер, с какво си? С единствената кола по рода си в квартала. Какъв е тоя чир, бе? О! О! Опа, лъсна се, тя се лъсна. Какво се е случило на това бъфало тук, бе брат? О! Не ми идея, мога ли да си обърна цяло? Не, Алекс, не ме блъска. Ооо, добре. 7:20 вече. Се, дай някакъв жокер. Брат, след малко жокерите. Добре, да мине 10 минути. Той не баш, че се прави. Тига, тига отива в гангстърския квартал. Очаквайте ме. Аз съм мята вече, че е мъртъв. Коя минута ще е мъртъв? 10, бъде сигурен. 10, добре, добре. Брата, ма вие много летите, бе! Намалете малко! Е, не може да бе. Сега няма спирацки сън. Не знам, аз като ви гледам как летите, направо ми става лошо. Какво ви кетира, няма спирачки. Алекс най-тежко ми изкара къла до този момент. Абе, Василе, ти да не си с кафяв фан. Не. Защо? Брат! Защо? Защо NPC-то минава на червено и се държи като мен? Монстър е, това брат, ли си? Тук още едно NPC ме изпревари! Ще сте ми видяли колата, знаете каква е? Здравей, Фокс, как си? Брате, баваш ли се? Да. Ай, о! Куцак, там ли е? Идвам. Къде е? Не бе, покажи ми го. Просто удари. А, чакай малко. Чакай! О, да не! Аааа! Яспер, чакай, чакай, искам това да спре. Бате, коц, ти си най-големия вързаляк! Нямам думи! Пак ли? Пак ли го намери? Бати, нека дърното! Пак, кола си, къде си? Ами, с червен заян съм и то с една зелена, май е... А къде си? Видях ме! Алекс, запуши го! Писай до бензиностанцията, бензиностанцията! Коя от двете? Има три бензиностанции! Отива към пожарната в момента. Да. Това мога да кажа. Аз следвам куцака, в момента и... Не знам къде е. Куцака може да кажа. Ако го следва добре. Отива към пожарната. Куце, къде е, бе? Не, не, към пожарната му чиста към посредата. И отива към стора. Очаквам вене на стори бензиностанци. А, видях го. Ще го пресека. Бензиностанцията му остаре, тая не знам. А, видях го, ще го пресека. Аз си само не знам къде е. Не! Ето го тук, при мене! Бензиностанцията, пак бензиностанцията. Червена кола ли е? Бах! Не, зелена беше. Излиза от Dark Side Fight в момента, качва се нагоре. Пак отиват към посока пожарна, се отида по средата на мапа. Се го изгубя.
след много малко. В момента е в горната част на гарските квартал. Много трудно, почти не го виждам. Александър, за тебе с колата, брат! Кочака, кочака, повидявай! Алекс, накъде, накъде да завия, накъде да завия? Не знам. Ето го, зад кочака, зад мене, ето го, виждаш ли го? Не! Виждам го, сега ще го следя. И аз го виждам. Ще стой само да съм сигурен, че го следя като хората. Изгубих го! Ето го, наляво за ми, май. Не, напред, продължи. На релсите. На релсите е завива надясно. На автомивката. Отива към пожарната. Ето го при мен, Не! Алекс, направи път. Не! Брат, много е малък терена! Направи ми път, Алекс. Айде! Ето ме. На супермаркета е. Твари мръзни. Никой не се измъква от това толкова лечно. Припознавам в момента, точно припознавам. Да. Точно се върнах от там. Добре, връщи се. Следя го продължава след втората такова, отива към горната част при църквата. Чакай, брат, аз не гледах да карам. Не, Тюфлек, брат, бота умря пред мене. Заври, на пик йор пинг ринг там. Къде? Ето го, видях го. Тук е вдясно. Коче, подържи направо и вдясно. Само аз не знам къде е. Аз го изгубих, защото се заблъснах без да искам. Изгубих го. Фокса съм аз, бе, идиот! Еми, откъде аз знам? Брат, Фокса не му играе. На ти ли не чули зелена кола? Той е слязал вече. Алекс ми излъга! Тежко ме излъга. Това шо излезе от тук? Браво, изгубихме го. Алекс, защо ме излъга? Мисля, че си видял. Той не е излязъл от там. Не знам, ти го изгуби, не аз. Да, защото си мърдах мишката да огледам на къде кара. Фанахте ли го, защото ми фриза интернет? Изгубихме го. Как го изгубихте, бе? Така. Колата ми се оказа и достатъчно. Фразна ме ми фриза интернета. Мале, претръпнах. Добре. 7 минути и половина ми остават. Добра гонка стана. Ама... Опаля! Ви как го намерихте миналия път? Знаете ли... Брат, тък му тръгвам да обръщам, защото се отказах! Обърках пътя! Щях да изляза от зоната! Брат, Васито, трябва да правя пътнето не... Не правиш, бе, Фокса! Ами питахте, ти не отговори! Пах ти, бе! Ето къде остава колата! Ето къде си остава колата! Не беше с Бъфъл, бе, Фокс! Кой лети пред мене? Кой лети къде нормален? О, брат, не! Аз паднах. Добре! Кой е с червена кола? Аз съм с червената винаги. Алекс, мърни. Здравей. Къде отидох, бе? Чакай. Чисто, айде де! Мале, брат! Направо! След този клип, не знам! Ще се изкъпя със светена вода! Някой го гони полиция, между другото. Кой ли е? Аз ще следам полицията. Ура, аз жълто бъфало? Не, жено! Здравей. Кой е с оранжево бъфало? В пожарната. Майко цака. Пожарната. Аз червен заем. Странна кола. Полицията спира пред пожарната. Спира? Пред пожарната? Да. Пред някаква изоставена оранжево бъфало. Тази кола я карах аз преди. Аз сменя колата. Чудех се коя кола да вземам. Не ми харесва кола. Айде, полицията подгони някой. Май, гонила! Та са раз! Намерих черна кола. Това е кодството. Брат, нямате идея какви аномалии ми се случват! Просто нямате идея! Фокс, това го промени вече. Аааа! What? Той е запомнил как изглеждам. Това не беше NPC, бях сигурен. 14 минути и 50 секунди.
Чакай, аз два пъти мрях пред него. Другия път определено няма да съм с толкова светла коса, защото това ме издаде. Но все пак надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!